Какво става? Аз съм Тедо и днес ще спълна предизвикателството на оня Иво Карапеев, на един приятел, да направя това чалендж и започваме. Чакам ножицата, че изтървах. Сега си малко канела. Това много хора казват, че е гадно, но да видим сега за всеки случай. Ето. И почваме. А второто нещо беше да се облеча като терорист и ми... Ето! Ако това предизвикателство ви е харесало, дайте му един палец нагоре, коментирайте клипа с още въпрос предизвикателство и ще се видим другия път.